На здраве! Какво е твоето послание за празнуващите? За празнуващите този роден да вярват на любовта, на щастието, на живота, да бъдат властни и силни и така нататък. И на тебе ти пожелавам, и на мен си пожелавам на здраве. На здраве! А алкохола да са прекалявали с него или в по-умерени количества? По-умерени количества. А ти защо така прекаляваш алкохола? Не прекалявам. Вече съм почути бира. Колко бирички опана днеска? Само една и тая втората, един кафе. Хубав човек почерпи. Живи и здраве! Живи и здраве и на здраве! Почерпи цигари. Браво! Въпросът е да не се прекалява с алкохола. Да не се прекалява с алкохола. Това ще им е поуката на младите. На пулката на младите, па на старите да вярват на чинето и на ръката. Защото това най-важното. Ама не съм наясно какво е чинето, а ръката.